Славчева. Едно момиче за мен, което превърна една школа във вашия град, в световно, щях да кажа не, ама може би ще стане национално богатство. И момичетата от нейните възпитанички започнаха да стават популярни и известни в България. Именно за това искам да поканя на сцената днес нейните възпитаници сега, за да изпеем две мои песни. Едната световно неизвестна, но много подходяща. Другата един химн на нашите срещи. Вашите аплодисменти за вокална група Нови гласове. Чакай много да си оправи за известниците. Така, почваме. Три, четири. Някога е като вятър, не би.